Компанията Botanicus е създадена преди 20 години, през 1992 година. Един от най-важните партньори на фирмата става доктор Робърт Стюарт, известен като бащата на съвременното билколечение. Първоначално в наследствената ферма в град Лиса над Ламбем започва производството на ароматни билкови смеси и растителни материали за декоративни цели и аранжьорство. Следват години на разширяване на асортиментната листа и производствените мощности. През 1996 година се построява модерна база за производство на козметика, опаковки, храни и подправки, като билков оцет, масла, сапуни. Създават се специални билкови градини, закупуват се и се реновират складове за сухи и екзотични растения и естествени материали. Уникалността на продуктите на Botanicus е в затворения цикъл от отглеждането на билките, плодовете и зеленчуците в собствени екологични градини до производството в собствени производствени халета и организацията на търговската дейност. Непосредствената близост на градините до производствените съоръжения осигурява бързата обработка на естествените суровини, класифицирани като биологични. През 2001 година продуктите, които се отглеждат в градините на компанията, са сертифицирани като био и от този момент започва ползването им в производството. Биопродуктите се произвеждат съгласно строги принципи, на които се базира биологичното органично земеделие. Използва се предимно органичен тор. Забранена е употребата на генно модифицирани организми, хормони, пестициди, антибиотици. Производството на козметичните продукти и суровини протича в собствени халета при стриктно спазване на хигиенните стандарти. Днес магазини на Botanicus успешно развиват търговската си дейност и с над 50 магазина в различни страни по света. Козметиката на Botanicus ежедневно печели все повече привърженици. От есента на 2011 година са открити 2 магазина и в столицата на България, София, на улица Цар Самуил 49 и булевард Витоша 92. Принципите и философията на бионатуралната козметика са изградени върху разнообразието от съществуващите в природата растения и натурални продукти, които подпомагат метаболизма, регенерирането на клетките, капилярната циркулация. Природата има всички съставки, които са необходими за хидратиране, почистване, детоксикация и подмладяване на нашата кожа. В натуралната козметика се използват предимно натурални съставки. Тя не съдържа изкуствени оцветители и аромати, синтетични консерванти, минерални масла, силикони и токсични химикали, каквито се използват в традиционната козметика. В магазините Botanicus София ще намерите разнообразни, натурални, биокозметични продукти, предназначени за грижа на кожата, лицето и тялото, за коса, масажни масла, етерични масла, подходящи за аромотерапия, продукти за вана, натурални сапуни, деликатеси, свещи, подаръци. Предлагат се няколко базови колекции от лавандула, невен, роза, масло от чий и чайно дърво. Наименованието на лавандулата идва от латинското лаваре, което значи измиван и се отнася до основно нейно приложение в продуктите за баня. Днес лавандуловото масло е едно от най-използваните масла в аромотерапията. Всички продукти от колекцията лавандула на Botanicus са обогатени с чисто лавандулово масло, екстракт от лавандула и цветя. Невен е едно от най-популярните лечебни растения. Маслото от невен е богато на витамините А и Е. Съдържа силицилова и ябълкова киселина, природни UV филтри. Притежава активни, противовъзпалителни и антиоксидантни свойства. Тонизира и успокоява раздразнената кожа. Предпазва и успокоява кожата при слънчеви изгаряния, затова влиза в състава на много кремове и козметични продукти, предназначени за чувствителна кожа. Всички продукти съдържат масло, екстракт или листенца от невен. Ароматът на розите и розовото масло оказват чудодейно влияние на човешкия организъм и са широко използвани в козметиката.
Розовото масло действа тонизиращо и регенериращо. Има почистващ и антисептичен ефект, като същевременно забавя процесите на стареене. Успешно лекува множество кожни проблеми – екземи, акне, белези и алергии. Масажите с розово масло премахват нервното напрежение, депресивните състояния, безсънието и стреса. Всички продукти включват чисто масло от роза дамасцена и роза центифолия. Маслото от чий се добива от дърво, растящо само в Африка. Съдържа витамините А, Е и Ф, провитамин А, алантоин, масни киселини, микроелементи, ненаситени масни киселини, олеинова, палмитинова и други киселини. Маслото от чий има силни, възстановителни, подхранващи и хидратиращи свойства. Подходящо е за всякакъв вид кожа, особено за суха и алергична. Всички продукти от колекцията с масло от чий не съдържат консерванти и други химически съставки, само масла и восъци. Цялата серия е биоорганик. Маслото от чайно дърво е силен антисептик. То е 8 пъти по-силно от карболовата киселина и 12 пъти от фенола. Има бактерицидни, противогъбични, противовирусни и имуностимулиращи свойства. Чайното дърво е подходящо средство за терапия на рани, ухапвания, загноявания и изгаряния поради дезинфекциращия си ефект. Добавя се във всички видове козметични средства. Маслото ефективно отстранява пърхота. Използва се при лечение на акне и други кожни заболявания. Всички продукти от тази колекция съдържат чисто етерично масло от чайно дърво. Освен базовите колекции, в магазините на Ботаникус в София ще намерите кремове с интензивна грижа за лице и тяло, с лимонена трева, слайка, арника, нероли, мандарина и други. За грижата за косата, възстановяващи шампуани и маски, черна и червена кана. За вана масло, мляко, пяна, соли с релаксиращи етерични масла, почистващо удоволствие. Масажни масла за тяло, основни, натурални, обогатени, антицелулитни масла от джинджифил и салвия. Въпреки 5000 години предистория, едва през последните 20-30 години аромотерапията заема подобаващото й се място благодарение на възраждането на древната и могъща комбинация от етерични масла и масаж. За аромотерапията в магазините на Ботаникус ще намерите 100% чисти етерични масла. Масло от иланг, от салвия, бергамот, ветивер, масло от дафинофлис, от лавандула, черен пипер, тамян, кипарис и много други. Най-многобройна е продуктовата листа на натуралните сапуни. Свежи плодови сапуни, сапуни от сериите специални, обогатени, биоорганик и течни. Биососовете, деликатесите и подправките, които ще намерите в магазините Ботаникус, са без изкуствени добавки, подсладители, отцветители и консерванти. Горчица с невен и хрян, императорски горчици с портвайн и бяло вино с хрян, люта горчица. Ще намерите лютеници от диви и чери домати, от домати тип портокал, от зелени домати, от тиква, от ябълки и смокиня, от ябълки с джинджифил. Различни видове мармалад, от киви с цитрусови плодове и стафиди, от капина и лимон, от лимон и смокиня, от тиква и портокал, от ягоди, капини и ябълки. Олио провансал, олио с билки, с босилек, с розмарин, с чесън и подправки. Винен оцет с канела, хвойна и мента. Оцет с босилек, с бъз, с градински чай и мащерка, с копър и естрагон. Билкова морска сол в няколко микса и финна билкова сол. Медовината е стара алкохолна напитка. Получава се при ферментацията на мед и вода с добавка на мая. Медовината, освен ароматни и вкусови качества, има и лечебна сила.
Затова е и поговорката „Във виното е истината, в медовината е здравето“. Медовината с течение на годините се превръща в напитката на любовта. С нея е свързано и името на медения месец при младоженците. В магазините на Ботаникус ще откриете този елексир на любовта и младостта. Можете да се насладите на бадемова, билкова и канелена медовина. В магазините на Ботаникус ви очакват необичайни предмети и изделия, подходящи за подаръци, като маслени, ароматни лампи, ръчно изработена хартия и моливи, пана, хаванчета, ръчно изработен барометър по оригинални скици на Галилей, както и готови подаръчни комплекти. Разбира се, всеки един козметичен продукт е прекрасен подарък, с който ще направите изключително добро впечатление. Да не говорим, ако го придружите с бутилка вълшебна медовина. Магазини Ботаникус, София, България. Преклон пред здравето, младостта, красотата, естетиката и уважение към природата. Ботаникус – най-доброто от природата.